Когато ме поканиха, аз се замислих и смятах да откажа, защото мислех, че преподавател трябва да знае много. И зададох си въпроса дали аз съм на това ниво, дали мога да ги науча тия деца. Реших, че имам добра школа. Приех предложението и започнах да чета. Какво е да си преподавател по френски? Ами, много ги обичах учениците. А французите казват plus on aime, plus on est responsable. Колкото повече обичаш, толкова си по-отговорен. Подготвих се, защото пред себе си имах невероятни деца. Умни, любознателни. Никой не съм казвала, че всичко знам. Глупака знае всичко. За мен девиза е бил знам, че нищо не знам и съм чела, за да знам. Аз ги поемах от подготвителен клас 14 годишни, след това ставаха красиви, защото отвътре бяха озарени. Преподаването на френски е едно много вълнуващо занимание, бих казала, тъй като в началния стадий е изключително трудно да се мотивират деца, които не са свикнали да полагат системен труд, да изберат един език, който не е нашумял сега като английския, да ги мотивираш, да им покажеш, че изучаването на френски е едно преимущество за тях. Всъщност това е първият етап. Много бързо децата се мотивират и наистина става вече работата с тях едно истинско удоволствие. Да виждаш нарастващ интерес към този предмет, към този език. Аз винаги съм си мислил, че тя ме е избрала мен. Всъщност никога не съм си мислил преди да стъпя в гимназията, че ще се занимавам точно с френски език. Но когато на изпита ми по български език и литература дойдох тук, всъщност поисках да уча тук. Мисля, че това е едно от най-важните решения, които съм взимал. Първите години във френската гимназия бяха много вълнуващи. Преди това 2 години френската гимназия беше част от английска езикова гимназия Пловдив. И аз съм пряк участник в извоюването на свободата на френската гимназия. Малко по-така гръмко ще изразя. Това е свързано с преместването ни от една сграда в друга, което ние възприехме доста болезнено. И в същото време е доста решително, тъй като сградата не беше само наша, а я деляхме с художествена гимназия. Имаше събития, които излизат малко от духа на Любон Тона, като граждански неподчинения, живи вериги и стачки пред общината. Естествено всичко това имаше хепи енд. Беше забавно. Беше хубаво, леко. Много хубави силни емоции си спомням за училище. И още не спирам да мрънкам, че искам да се върна тук, само че няма как. Много се развълнувах, когато влезнах. Не очаквах, че така ще ми дойде такова едно вълнение. Налегна ме една носталгия и започнах да си спомням. Сетих се първо за 8 клас, когато нашата класна, когато не беше доволна, така удръжа с дневника в края на часа. Нищо не направихме пак, нали? И сетих се, когато се пръскахме с пистолети водни пред междучасията. Бях в един клас, който беше страхотен, задружен, който ме научи да обичам хората. Сагата с басейна, във времето, в което аз бях част от френската гимназия, нямаше развитие. Беше си наистина сага с басейна, който всяка година ще да бъде готов при започването и съответно всяка година не беше готов при започването й, което беше и част от ученическия хумор, защото си спомням, че един от нашите съученици излезе по джапанки и по хавлия на едно от
тържествата на училището и каза, че току-що се изкъпал в басейна на гимназията. Имаше наистина много вътрешен фолклор между нас за този басейн. След всичко това, по-скоро се връщам аз лично с много хубави усещания и спомения. И това пак доказва, че духът на нещата е много по-важен, отколкото да речем материална база или каквото да било друго. Французарите ги помня много ясно, така не мога да ги изброя едно след друго, но различни спомени си преплитат в мен, различни сценки си спомням. В 9-ти клас отидох в кабинета на госпожа Вачкова и казах, написала съм една пиеса, айде да изиграем, и тя каза: окей, намери си ученици, които да играят, аз веднага ще аташирам един учител. И така в 9-ти клас започнахме да правим пиеса, след това ходихме в Унгария, във Франция. Най-голяма носталгия се сещам за 11-ти клас, когато вече, усещайки края на едно страхотно време, организирахме футболен турнир за цялата френска гимназия и някак се усети общия дух на цялата гимназия в един малък турнир така на края на годината преди бала. Защото всеки чакаше края на часовете, за да се съберем около мрежите на футболното игрище, което не беше там, където е сега, беше там. Беше като по филмите. На времето аз пак ще кажа футбола, защото ние не сме се конкурирали с английската гимназия на английски, нито пък те са се конкурирали с нас с френската гимназия на френски. Но на футбол те не пожелаха да играят. Спомням си много ярко един футболен турнир, женски футболен турнир, който си беше пълна пародия в 8 клас и беше отговор на мъжкия футболен турнир, в който ние бяхме тотално изключени и в знак на протест направихме женски такъв. Събрахме доста сериозна публика, предимно мъжката част от публиката беше така приятно изненадана от това събитие. И там си спомням един пряк свободен удар, от който отбелязах гол. И за мен това беше връх в спортната ми кариера. Спомням си как веднъж заспах в учителската стая. Така силен спомен имам от часовете по химия, в които бях толкова съсредоточена да науча нещо, защото наистина това ми беше един от най-трудните предмети. И до ден днешен си спомням някои части от уроците там. Бяхме знаменоски и това да погледнеш всички отгоре и да си кажеш: аз съм част от това. Нещо, което няма да забравя наистина никога. Другия спомен от френските гимназии, който имам, това е, че тук за първи път имах сериозна връзка. И това е естествено с момиче от френската гимназия. Искам да я поздравя, да й пожелая да бъде все така... Тя си знае. И в крайна сметка това са едни от решаващите години в живота на човек. За първ път разбира, че единственото нещо, което може да промени, освен нещата около себе си, това е самия себе си. Защото годините, които между 14 и 20, човек разбира, че не може да промени целия свят. Най-яркият ми спомен е тук до мен. Имахме такава възможност да участваме в много конкурси, насърчаваха ни всички преподаватели. В 11-ти клас, мисля, че беше спечелих един конкурс в Алианс Франсес, благодарение на който прекарах един месец като представител на България в един международен културен обмен. Имаше около 20 души от целия свят. Може би най-големият ми успех той беше през 2005 година, участието ми в така наречената американска диктовка, когато спечелих националния кръг и съответно правото да представям България в Канада. Имаше представители буквално от цял свят. И всъщност там това, което успях да направя, е да стана шампион в моята си категория. Източна Европа и Съединени американски щати. Успеха идва единствено с работа, поне при мен е така. Трябва много усилие, много работа,
упорство до болка упорство и нещата се случват. В смисъл, получават се. Рано или късно се случват. И разбира се, трябва да има човек и добър ръководител. Аз винаги съм имал добри ръководители тук, в лицето на моите учители. Между френския език и мен протече една невероятна химия, още от първия момент, в който седнах тук, взех мястото си на първия чин в 8-ми клас. Учих френски с Молиер, с Червено и черно беше първия роман, който прочетох на френски, с съчиненията, които пишех. Много формиращ френски език, изгражда едно светоусещане, което е различно. И като резултат излезнахме от тук с самочувствието, че сме способни и на това, което на пръв поглед ни изглежда невъзможно. Може би това е изключителната заслуга на нашите преподаватели. Те са ни изисквали невъзможното и са ни подкрепили в това да го постигнем. Ами след френската гимназия, моментално след френската гимназия, заминах за Франция. Учих политически науки, живях известно време в 2 години в Дижон. След това направих още 2 магистратури по право и това е чисто фактологически моят път от академична гледна точка. Избора ми да остана в България го бях решил още след края на 8-ми клас. Кандидатствах във Франция просто защото исках да видя дали ще бъда приет в Сорбоната. И бях приет. Да завършиш френската не винаги означава задължително да заминеш за чужбина. Езика е богатство по всякакви начини, което в момента ми помага и в работата, в общуването с хората. Следя доколкото мога как се развиват. Имам ученици из целия свят. По цял свят и то успели деца. Искам да се върнат в България. Да работят за България. Защото ние ги създадахме тези деца. Ние ги направихме хора.